Ah sizi kateriçkalar. Dünyayı yaktılar kardeşim. Ah, презервативче. О, бай Бончо, пак ли идваш да те шибам? Имам гости незадоволени. Яко загорели. Искат от болка в газа да пискат. Новия сухштек, като си го навреш, от бока ще ореш. Ама да няма алабала. Няма! Цяла България не го е завирала. Само за хора, на които им е голем отвора. Вот и тъпата реклама. Верно, братле. О, бай Бончо, пак ли идваш да те шибам?